Знаете ли кой беше моят първи маратон? Софийският маратон. Софийският маратон е важен по две причини. Една от тях е, че всъщност София е една прекрасна столица, която може да привлече много туристи. Другата много важна причина е, че всъщност спортът е наистина много важно за обществото и ще се радвам все повече подрастващи да участват на маратона и да виждат ползата от движението. Тази година няма да стартирам на Софийския маратон, защото поемам новата си роля като спортен директор. Ще се радвам, ако се включите в състезанието, като се регистрирате на сайта на Софийския маратон, като можете да се включите в дистанциите от 5 км, 10 км, полумаратон или маратон.